Наставникът на Врачани изрази задоволство от проведените по време на лагера в Сандански физически натоварвания и от техническите изпълнения на футболистите. Но като игра все още не съм доволен. В контролите става въпрос. Да, от 7-8 човека съм доволен. Към подготовката на Ботев от вчера се присъедини поредният футболист. Това е Любо Танев. От отбора на Петрич. На какъв пост? Офанзивен халф. Но ще има още футболисти, защото наистина отбора се нуждае. До края на тази седмица предстоят две контролни срещи за Врачани. Първата проверка е утре срещу Ботев и Ихтиман, а втората на 11 февруари срещу тима на Радомир.